Пустата е... Пустата е, няма и аз съм Пикпук. И днес е време за третият епизод от Въпроси как говори. Q&A, който правя. Не знам, може да задавате по този клип още въпроси. Може да има и четвърта част. Живко е в нас в момента. Да, до сега ми лапаше. Предпочва от начало, не може. Пустата е, няма и аз съм Пикпук. И... Днес съм ви приготвил отново въпроси и отговори, трета част, където има много интересни въпроси. Окей, да не се бавим толкова... На, Живко... Ей го, ще му бръкна в околото. Живко е при мен не за да отговаряме, просто защото да, беше до сега от нас. Така, окей, избрал съм 10 въпроса отново. Няма къща, човека. Избрал съм 10 въпроса отново, които така... Защото много въпроси се повтарят и реших на тези да отговоря. Окей, започваме с първия въпрос. Христо Христов задава въпроса, защо спря с футбола? Ами, спрях с футбола първо... Не, то всъщност има доста причини. Първо, защото в началото чупих китката, след това се чупих рамото и вече така си виках, футбол почва да ме отхвърля, едно от друго, и то психиката ти супер много се сринва, човек. И особено ако си малко по-лабилен и изобщо към няма, това не е за мен, човек, макар че 10 години съм го играл. То, как да ви кажа, това цялото ежедневие, но и също, наистина ми беше писнало и за това, да. Ами добре, продължаваме нататък. Втори въпрос, Николай Атанас, кога ще има фен тениска? Кога ще има фен тениски? Съжалявам, но не си ги писа на лещи, пише много грозно. Окей. Николай Атанасов, кога ще има фен тениски? Ами мога да те зарадвам доста така. Значи днеска трябваше да дойдат между другото двете тениски, които са, първо за мен да ви покажа. Но ще се забави пратката и най-вероятно ще дойде сряда. Така че тая сряда очаквайте клип, който ще ви покажа моите фен тениски. Но, защото много хора искат и реших, то не аз, ми едно друго, че така ще обясна после, като дойде време. Така че има два вида тениски, които се надявам да ви харесат. Третия въпрос е зададен от Владо К. Или се занимавал с CSGO и FIFA на професионално ниво? Значи пича има предвид, CSGO професионален отбор или пък FIFA като професионален играт. Ами, виж сега. Не. Защото мега много време се отделя за това нещо. За CS да ни говорим. И за FIFA е страшно много, обаче как го кажа. То пак е голямо напрежението. Не си мисля, че цъкаш си FIFA, е така. Нали? Обаче пак е голямо напрежението. Докато за CS... Не, бих казал не, няма да навлизам в подробности. Хубав въпрос, наистина много, но не бих се занимавал професионално. Четвъртия въпрос е може би един от най-добрите. Борислава Маринова ме е питала, ако тази сутрин се беше събудил като момиче, какво би направил първо? Пет. На точка Мадридиста, майко мила, ме е попитал, как се чувстваш като ютубър? Значи, аз ще попитам, как се чувстваш като нормален човек, като мен? 6. Айде, извинявай много, но... Пича... Добре, значи, вие ще видите името на пича след малко, който ме е попитал, или пичката, не знам кой. Пича мисля, че... защото не съм записал името, но да, вие ще го видите тук някак. Окей. Как се запозна с Василена и ако може, опиши ни първата ви среща? Ами добре, с Василена запознахме Слънчев бряг, бяхме в един рейд, стоихме от Пловдив нататък заедно. Не я познах още, но четвъртъка, един от моя клас, моя приятел, ходи с сестра и просто реших да се кача тяхната стая, да запозная всички и така нататък и вече да. Това е първата среща, така как видяхме първата ни среща, така може би беше в Пловдив, 27-8 август, нещо такова. Да. Васил Йорданов. Ще снимаш ли как играеш в футбол навън с KJ May и някои други? Ще снимам. Не знам с KJ May, най-вероятно и той, ако иска, но това сме го говорили с Чоката, с Перси, с Рос, с Ицака, Мадафака, може би Павел Колев, не знам, зависи. То те там си имат едно терен, че може би по някое време, другата година най-вероятно, не знам. Ако имаме възможност да отидем, защото знаете, че не сме от един и същи град, ще... Гошо като вземи книжка. Ще обикаляме, така че да, имам да предвид. Много яки неща може да се измислят. Това напред. 8. Цветомир Шуманов. Каква ти е любимата храна
и какво пиеш най-много? Оле, много пъти се ме питали любима храна и аз мълча като пукя, защото, значи, не знам, наистина аз ям всичко. Допреди малко даже ядох тук компот от праскови и го измах за 3 секунди, но принципно ям всичко, може би най-много обичам месото. А най-много пия вода, най-вероятно, защото и сокове, но вода най-вероятно най-много. Защото не пия газирано вече, иначе преди може да кажа спокойно, че си пиях най-много пепси и кола, но вече от 3 месеца някъде не пия газирано, така че продължаваме напред. И дойде време за предпоследния въпрос. Тук и там. Тук и там. Където и да се ще да намеря. Махните ще. Имаш ли хобита? Да. Освен, че снимам клипове, това ми е едното хоби, другото ми е ходя на фитнес и третото ми е ходя за риба. Значи тези трите нещица и ритъм чат пак, нали, футбол, че си цъкам, защото нали да. Значи тези 3-4 неща си правя и ми е еляк. Завършваме, хора, с последният въпрос, но не на последно место. Руслан Драгоманов, всъщност нам пише трагично. Руслан Драгоманов пита, с кой ютубър си снимал първо? Ами с Персито. Като направих 1000 абоната, точно клипа за 1000 абоната, снимах с него, писах на Макс Ал България, той още беше Макс Ал България. И по някакъв начин свързах с него и просто не можах да повярвам, че цъкам с него. Ами хора, това ще приключим, надявам се и тази част да ви хареса, дайте лайк ако ви е харесала и нали за още, не? Пишете долу в коментарите някакви различни въпроси, не да гледате да не е свързано винаги с футбол, кой ще стане голмайстор, не знам си какво, кой ще спечели шампионска, защото ми писнал тези въпроси, има 3000 въпроса такива и не ми се отговаря, защото е тъпо, в смисъл, нали? Отговарял съм на такива, така че да, нещо такова свързано с живота е готино, имам много въпроси, може да мислите. Аз бях Пикпук и си оставам Пикпук. Това беше Живко, който си игра през целия клип на телефона си, пише с... Няма да кажа с кой, не знам. Лек ден, лека вечер на всички. Скачето. Той няма. Чао, чао.